Здравейте хора, днес съм малко сполива, но това без значение. Днес мисля само да ви кажа, че камерата ми е развалена и в скоро време няма да мога да правя клипове, но хубавата новина е, че телефона ми мисля, че е с хубава резолюция. Хубаво качество на картината и ако сте съгласни мога да снимам дейли влогове 7 дни в седмицата, през уикенда или 5 дни в седмицата, зависи и имам много да ги качвам всеки ден, естествено, защото имам много домашни. Това, което искам да кажа е, че преди защо не качвах клипове, причината беше защото съм мързелива. Но сега е защото ми е развалена камерата. Кажете долу в коментарите дали искате да снимам от телефона си. Това беше от мен за сега. И да,